Уважаеми колеги, ще продължим с работата по използване на програми от класа на SolidWorks. Почти всички от конкуренти на SolidWorks притежават инструментите, за които ще коментирам. Важното е да знаете, че в зависимост от версията, както казах и предходния път, свързано с Weltmund моделирането, т.е. моделиране на заварени конструкции. Това, което ще коментирам днес, част от него също е свързано с модул, който трябва да имате по принцип, т.е. да сте си заплатили лиценза за по-висока версия и именно тогава ще притежавате и тази опция. Говорим за Sheet Metal моделирането. Тук си бях отворил нещо, което на по-късен етап предполагам, че може би ще използвам. Какво можем да кажем за Sheet Metal? Фактически това е специфичен начин за работа в SolidWorks с листова ламарина. Фактически всички от тези неща, които могат да бъдат изработени от листова ламарина, и в последствие евентуално да бъдат заварени или да бъдат огънати. Като огъването става по основно по два начина. Първият начин това е да се използва AppCount, който гъне по линия и гъне под някакъв ъгъл. Втория начин да се използват ролков огъвач, при който може да постигнем някаква конична или цилиндрична повърхност. Фактически, когато работим с Sheet Metal, ние нямаме възможност да постигнем примерно формата, която се постига при работа с щамповащи преси, т.е. да искаме да направим някакъв калник, преден, заден, ляв, десен на автомобил, врата и така нататък. Тези форми, ако трябва да бъдат моделирани, трябва да бъде използван друг модул, за който ще говорим на малко по-късен етап, а това е именно модула Surface Modeling. И съответно нещата, които той би ни поднесъл. Накратко, Sheet Metal моделирането е възможност, ако имаме стандартен лист ламарина с някаква дебелина, като дебелините варират от, да кажем, 0,5 мм до към 10 12-20 мм, в зависимост от материала и в зависимост от машината, с която го изрязваме, бихме могли да създадем форма, която да разгънем и след разгъването да подадем към машина за лазерно рязане, като по този начин си гарантираме изработването на самия детайл. По принцип, създаването на Sheet Metal е полезна опция и ако трябва да направим някакви кутии, по принцип възприемайте правенето на сгънати елементи, които в последствие ще бъдат занитвани или заварявани, и повече призматични и по-малко обтекаеми или с форма, която е, да кажем, ергономична, естетична и така нататък. Така че ще започнем работата с този модул. По принцип, работата с него започва по същия начин, по който се работи в, и в Solid, така нареченото плътно моделиране или Part Modeling, при който имаме създаване на детайли чрез използване на опции като Extrude, Revolve и така нататък, Sweep, Loft и така нататък. Някои от тези неща ще ги видим, че ги има и в Sheet Metal. Така че аз сега ще се опитам да създам една скица, стартирайки нов детайл. Фактически трябва да си стартирам пар детайл. И ще създам една кутия за компютър. Фактически тя няма да е съвсем да прилича на компютърна кутия, освен в някои елементи. Това са така наречените настолни компютри, като ние ще създадем
Тоест, аз ще се опитам при правенето на тази кутия не толкова да се придържам към получаването на крайния резултат компютърна кутия, а да използвам инструменти, които предлага самият продукт. Трябва да кажа, че между версиите, да кажем 2014 или преди 2014 и версията, която в момента правя презентацията, която е 2018, има разлика, добавени са нови инструменти, така че някои от тях ще ги коментирам само, без да показвам какви възможности ни предоставят. Така, ще започнем да създаваме кутията, но няма да я създам в изцяло в първия момент, а ще създам половината от кутията, погледната фронтално. Важното е да знаете, че при работа с sheet metal или листова ламарина, обработване на листова ламарина, не е необходимо, т.е. препоръчително е да работите с линия само. Няма да правим дебелина на обекта. Така че аз ще си изчертая половината кутия, гледана отпред. Да кажем, нека това да бъде лявата ни страна, като ще хвана тези две точки, ще задам вертикалност, съответно и ето тук ще задам хоризонталност. Идеята ми е нулевата точка да остане точно в средата, в долния край на кутията, но можеше да бъде и в горния, няма никакво значение. Ще уразмеря височина около 500 мм. Тъй като широчината е около 250, аз ще направя фактически половината от кутията и ще кажа, че това е 120 широчина. Хайде, нека да бъде 130. Това е контурът на кутията, като може да възприемате, че даже не е необходимо да правите закръглени. Тоест казвам, това е скицата, по която ще създам детайла. И отивам в Sheet Metal. В момента ми са активни два бутона, Swept Flange и Base Flange Tab. По принцип ще създадем конструкция с помощта на Base Flange Tab. Когато изберем този елемент, ще се активират няколко опции, които ще ви покажа в дървото, така нареченото Future Manager дървото. Дървото за фьючерите или за стъпките, които предприемаме. Натискайки Base Flank, той ми създава някакъв елемент. По-важното е да първо да обърнем внимание. Имаме дебелина, която автоматично се добавя, имаме закръгление, което се добавя и фактически имаме възможност да кажем, че тези неща могат да бъдат променени. И продължаваме с записа. Извинявам се за прекъсването. Така че зададохме дебелината на ламарината, с която ще работим и зададохме радиуса, като казахме връзката между дебелината на ламарината и радиуса е някъде на 1 мм се падат 0,8 мм радиус, като е добре да го предвиждате, тъй като ако правите единичен елемент, какъвто е в момента това, което на екрана виждате, е лесно и грешката в радиуса не е толкова важна, но ако правите примерно повече от две сгъвания, да кажем 3, 4, 5, тогава грешката започва да се натрупва и в един момент грешния радиус може да доведе до това, че крайният ви елемент няма да бъде много точен, особено в случаите, когато се нуждаете пък от голяма точност. Така че запомнете връзката на 1 мм дебелина, приблизително 0,8 мм е радиуса. Аз имам 2 мм дебелина и съответно зададох радиус 1,6. Сега, ако сте задали 1,2 или 1,8, грешката ще е минимална, но хубаво е да бъде близко. Следващото нещо, което ще задам, това е дължината на тази половин кутия. В случая имам 10 мм, аз ще задам да бъде около, нека да бъде около 700 мм. И пак повтарям, ще правя кутия, обаче тя в крайна сметка няма да стане компютърна кутия от тези, които са кутиите за компютри, които по-старите, да кажем, те новите имат някои малко изменения, но ще използвам Middle Plane. Сега ще кажа една своя
философия, която използвам. Винаги, когато имам възможност, винаги правя детайла си спрямо middle plane, като по този начин, ако ми се наложи да правя някакви изрязвания в ляво и дясно на тази кутия, мога да използвам и mirror. Ако залепя равнината си, да кажем, равнината XY или в случая фронт, е залепя в края на кутията, отпред или отзад, впоследствие, ако искам да правя някакви огледални елементи, няма да мога да го направя, защото трябва да слагам равнината и да се връщам да местя и така нататък. Затова винаги, когато създавам детайли и мога да използвам и blind, и middle plane, винаги предпочитам middle plane. Ако ми се доверите, ще видите, че някои неща ще ви се получат окей. Okay. След като съм готов, казвам окей и приключвам с този елемент, който създавам. Фактически това е един сгънат елемент, един сгънат лист може да приемете. Стартира се sheet metal, base flange, това е ето този елемент, който използвах, и имам flat pattern. Интересното е, че ето тук в бутоните на sheet metal имам flat pattern, което означава, че във всеки един момент мога да отворя конструкцията. Важно нещо. SolidWorks и неговия модул за работа с листова ламарина Sheet Metal позволява да правя само тези неща, които в действителност последствие могат да бъдат изработени. Така, бутона Convert to Sheet Metal няма да го коментирам. Това е в случаите, когато сте създали някакъв детайл като плътен, но искате след това да продължите. Примерно създали сте една равнинна планка, която дали ще я създадете с sheet metal или ще я създадете с part detail, няма голямо значение, но в един момент се оказва, че трябва да създадете някакви огъвания и в тази ситуация е по-добре да конвертирате вашия детайл като sheet metal. Много често, когато създавам детайли, които са от листова ламарина, винаги предпочитам да ги правя от sheet metal, тъй като не знам на по-късен етап дали няма да се наложи да направя някакви промени, да премина към sheet metal, да ми се наложи да правя разгъване и така нататък. Така че сега прескачам бутоните convert to sheet metal, само казвам какво прави, няма да го демонстрирам. В края на лекцията за sheet metal моделирането ще се върна и ще ви кажа как работи Lofted Bend. Фактически, като видите картинката или иконата, която е на Lofted Bend, ще разберете. Сега ще използвам H-flange. Това е създаване на огъвания. Огъванията могат да бъдат създадени на няколко места. Примерно аз ще създам само едно огъване. Грубо си представете, че искам да от този елемент искам да добавя материал на страни. Или навътре в кутията, или навън. Сега ще добавя навън, за да покажа някои важни неща. За да ви покажа как работи. Мога да избера повече от един ръб, съответно когато стартирам Edge Flange, мога да го местя наляво, надясно. Обърнете внимание на тази жълтия обем, който се появява, фактически той ми показва как работи. Примерно казвам, че ще бъде ето така, в тази посока и мога да правя. Първо имам параметрите, имам само H1, но мога да си посоча и H2. В този случай този H2 също е навънка. Но аз няма да го правя това нещо, ще се откажа и ще продължа нататък. Виждате, тук има една опция Use the Default Radius и съответно това са опции за отстояние от материала за рязване. 1 мм е напълно достатъчен, ъгъла на който се сгъва този материал, който добавих, е 90 градуса. По принцип мога да направя и по-малък ъгъл, примерно да кажа, че е 30. Или пък да задам по-голям от 90. В случая няма нужда да задавате много, примерно ако трябва да направите 0 градуса, е по-добре да го направите чрез друга опция, която ще се върна. Това е използване на flange tab. Но да кажем, нека да бъде 90. При 90 градуса тя е настрани. Ето тук имам на какъв размер е този елемент, да кажем на 20 мм. И нещо много важно.
Когато задавате вашия материал, той има три начина, по който може да измерите да го създадете. Примерно, обърнете вниманието тук, как той се заряза и влиза малко по-навътре. Фактически огъването ще стане вътрешната страна и вашия детайл, след като го огънете, тази му повърхност ще стане равна на тази. Но може да мерите само, извинявам се, това е замерението, т.е. тук, където мерим, това е свързано и с ето тази дължина. Фактически в момента измерването е от тази линия до ето тук. Но мога да меря само ето това нещо. Не, извинявам се, от тази линия в първия случай беше до тази повърхност, сега е от тази линия до тази. А тук може да мерите фактически, гледайки картинката. Фактически това е до точката на огъване. В момента тази и тази опция са абсолютно еднакви, но когато ъгъла е по-малък, ще си пролечи ситуацията. Така, приемам, че искам да бъде от ето тази повърхност до ето тази линия или повърхност също, които са перпендикулярно. И няколко начина за изчертане. При този случай материалът е вътре и тази повърхност и тази повърхност са еднакви. Материалът може да стане тази повърхност и, извинявам се, понеже съм много близко, но искам да го виждате, фактически тази повърхност и ето тази повърхност са на едно ниво, а при тази ситуация вашия детайл е огънат ето тук, фактически до тук имаме прав участък и тук имаме излизане. В зависимост от ситуацията, която ви е необходима, вие ще избирате различни опции, но най-често ще избирате или детайлът да ви бъде вътре, или да бъде отвън. Каква е разликата, ще ви покажа след секунди. Първо ще избира да бъде вътре. Обърнете внимание, в момента той изглежда сякаш ще се засучи ето от тук, но след малко ще видите, когато натисна ОК, че тук ще се получи едно разстояние, което е с ето тези размери. Други опции, които може да създавате, тук има възможност да задавате повърхности, спрямо които да стане огъването, т.е. да не задавате ъгъл, а да задавате съответно някаква повърхност, да кажете, че е перпендикулярно на лицето или паралелно на лицето. Тук имате опции, при които може да кажете, че искате да отрежете side bends и да направите offset. Това са опции, които сега в момента не реагираха много добре визуално, но нека да кажем ето така и офсета, виждате какво означава. Значи, освен че добавяте този ръб, правите офсет от месеците напред с някаква дължина, да кажем 100 мм, но да кажем може да бъде и 20 мм. Т.е. едновременно създавате прав участък, който е успорен на тази повърхност, с която тръгнахме и зададохме ъгъла. Ще изключа тази възможност и ще остана inside. Казвам ОК. И искам да обърнете нещо внимание. Вижте какво се получи тук. Това обаче в действителност не може да се получи, когато изпратите вашия детайл за изрязване. Примерно, ако отидем на Flat Pattern, ето вижте какво се получава. И има опасност вашия детайл, той не може да бъде отрязан до тук. Фактически, за да направите това огъване, само че да направя едно записване, докато компютъра това нещо няма да може да се получи, тъй като няма от какво да бъде изрязано. А ако тръгнете да огъвате ето тук, има опасност да сгъните и тези ръбове. Така че тук ще се наложи да направите един прорез. За сега няма да го показвам как работи, но по-нататък, ако ви се наложи, ще ви го покажа. Обикновено се работи или с равен, или с излязъл. Обикновено най-добре да правите тези edge фланги или добавяне на елементи ето по този начин. Иначе тук трябва да се направи едно прорязване в рамките на 0,5 до даже повече от 0,5, тъй като лъчът на лазерът е в рамките на 0,5 мм диаметър, то изрязването трябва да бъде около поне милиметър, за да се получи предишното огъване. Така, това е когато искаме да създаваме edge фланги и виждате, че тук имаме base фланги, edge фланги. Това са елементи, които се добавят автоматично.
Сега ще направя, ето тук имам една възможност да създам, ще използвам ето този Helm. Helm по принцип, когато го стартирате, това е едно огъване на ламарината, много често се прави с цел, примерно да изчезнат острите ръбове, тъй като ламарината в ето тази си част, ако я оставите така и не я обработите, има опасност да порежете, но представете си, че искате и да създадете възможност в ето тази зона потребителя да хваща кутията с ръка и да я носи, то тогава може да създадете едно обръщане на материала и в именно това хем е обръщането, като имате два начина. Единият е обръщането да стане в рамките на материала, т.е. външната му част да бъде взета от материала или да излезе навън. Като съответно имате няколко начина, имате смачкан и затворен, имате отворен и имате възможност да направите някакво ухо, като съответно ето тук са стойностите на тези елементи, примерно 200 градуса, това е диаметъра вътрешния, който имаме, примерно нека да зададем малко по-голям, за да видите ефекта. Това се прави в определени ситуации, когато желаете да създадете, примерно тук искате да прикарате някаква ос или вал, с която да, примерно, да направите панта. Примерно пантите, обикновените панти се правят по този начин. Прави се едно загъване, осигурява се радиус, тук се поставя оста, това се удължава още малко и тук с огъване и с заваряне, точкова заварка или заваряне чрез електрожен или CO заваряване, получавате самия ефект. Това е радиуса, на който ще гъните, примерно да кажем 270, въпреки че мисли, че няма да сработи 270. Да, трябва да е по-малък, да кажем нека 260. И при 260 виждате как се получи максимално огъване. При 200 изглежда, само че не е 0,200, а 200. Тук можем да го смачкаме и така нататък. Фактически това е хем опцията или едно грубо казано загъване назад. Сега, създадох аз половината кутия, обаче вече искам да я направя цялата. Нека да си избере някакъв материал, да кажем нормално, съвсем стандартно желязо. Избирам го заради теглото, което мога да получа като последствие. Така, ето сгънах тези материали. Вижте, тук се получи зона, която в последствие може да бъде изработена. Следващата стъпка е да направим огледално копие и тук ще кажа нещо важно. Не го правя в Sheet Metal, отивам в Futures и избирам равнината Right, която е фактически минава по оста Z и ще направя огледално копие. Ще използвам Mirror, но какво е интересното? Няма да използвам Futures, няма да използвам Face, ще използвам Bodies. Фактически и при т.е. при Sheet Metal може да правите огледално копие само на бодита или на тела, както и в Weld Metal, ако се наложи да правите конструкция. По подразбиране е Future, но трябва да отидете на Bodies, да ги изберете, имате плейна и когато кликнете върху елемента, само че не ме пуска, ще трябва да го избера от Future Manager. Да, не ми дава превюто. Не мога да избера фьючерна. А, ето го. Ето, стига ли? Така, това са фьючери. Трябва да избера. Защо не ми пуска? Момент. Извинявам се. Не трябва да избирам равнината. Грешката е моя. Трябва да избира част от него и тогава да избира тялото. Така, тук важното е, че ще имаме обединение на детайлите и така нататък. И кутията ще стане, всяка съм я направил, ето тези два елемента са еднакви. Следващата опция, която ще ви покажа в Sheet Metal, това е така наречените meter фланги. Фактически те са подобни на H фланги, но както показва и иконката, създава
един елемент, който фактически огъвания плюс ето тези прорязвания. Сега тук има един тънък момент, при който аз всеки път допускам грешката, тъй като избягвам да използвам интерфланги и не ми се е случвало в работата. Ще хвана ето тази ос. Сега интересното е, че когато стартирате, той обявява, че слага серия от огъващи такива пера към един или повече елементи. Сега ще избера, ще стартирам meter flank. Той ми обяснява, изберете plane or planar face or edge. Тоест, изберете някакъв елемент и трябва да се създаде скица. По принцип ще избера ето това нещо. Ще го обърна към себе си и ще се изчертая една линия. Фактически линията ще, даже ще отида в 3D пространството, за да гледаме. Фактически насочвам как ще изглежда, ето е линията и я чертая в тази посока, хоризонталната. По принцип ще избера да бъде ето така. Само да видим на къде отива, виждате в каква посока отива. Ще го размеря, да кажем, по принцип не е задължително, но кажем на 26 мм. И приключвам с скицата. Тук е много важно посоката, в която ще създадете тази скица. Много е важно да създадете, нали, да хванете ръба, да изчертаете скицата. И от тук насетне следващото нещо е да посочите ръбове. Имам първия ръб, който е активиран. Ще отида ето тук и ето тук. Фактически ползата от тази опция, че създавам едновременно трите елемента или ако имам нужда от повече. Второто важно нещо е, че мога да избера ето тази хлабина, която да се получи чрез огъване. В случая тя е 0,25, да кажем 1 мм мога да потърся като разстояние между тези огънати елементи. Тук имам някои опции, които мога да включа и изключа. Използвам стандартния и по този начин затворих кутията от задната страна. Сега този плейн, който се създаде, само ще го направя да не се вижда. И по този начин създадох своята кутия, огъванията. Сега нещо друго важно. Спомнете си, че изчертахме ето това нещо, но представете си, че имаме нужда от някакви отвори. Какво мога да направя? Единия вариант е да се залепя върху ето този елемент и да направя отвори, съответно да ги направя и на този, да използвам симетрия и така нататък, но имам възможност да отида в скицата. Интересното е, че когато отидете в скицата, тази скица може да я манипулирате по начин, по който желаете. Ако си спомнете, ние зададохме някакво разстояние, но ако аз реша да направя следното нещо, примерно не искам да бъде от там, а искам да бъде на някакво разстояние, не искам да стига до долния край, а да бъде на някакво разстояние, не искам тук в тази зона да ми бъде под прав ъгъл и съответно искам да създам някои елементи, т.е. сега ще си уразмеря скицата, като ще го направя последния начин. Ще взема уразмеряването, ще кажа, че от тази точка до ето тази имам 20 мм. Този ъгъл, примерно, ще го направя 45 градуса. И ще задам ето тази височина, в случая 18, нека да я, запазя или хайде 20 ще направя. Ще задам съответно и ето тази дължина. Като мога да избера до точката, предишната или нека да бъде 450. Като по този начин скицата ми е напълно уразмерена, примерно ето тук в този ъгъл мога да си вкарам един чамфър, който примерно да бъде с размер 5 до отсека. Мога да си направя някакви отвори. Да кажем два отвора спрямо средата, ето тази, прямо ще си взема една осева линия.
Така, ще кажа, че и тази точка ми е в средата на този елемент. Ще хвана точката. Ще кажа, че е хоризонтална. Така, ще оразмеря. Това е отворът ми, който примерно ще бъде с... Ако ще сглобявам с 8 мм, примерно ще се направя с отвор да е 8,5. Ще направя да бъде на разстояние 190 мм. И ще направя огледално копие на този кръг, като ще използвам Mirror Entities. Ето тук мога да направя закръгление, но това не е важно. По-важното е, че след като приключа с тази скица и виждам, че този профил е станал точно такъв, какъвто го исках, този се е повторил, но нека да си представим следното нещо. На този профил искам да добавя едно огъване. Обаче това огъване ще бъде много специфично. Няма да бъде, примерно, по вертикал, няма да бъде по хоризонтала, а ще добавя един елемент, едно ухо, което ще сгъна под ъгъл. По принцип, действително, това няма да ми се наложи, но нека да ви покажа как се използва Base Flange Type за добавяне на материал. Заставам на тази повърхност и си правя нова скица. Завъртам скицата към себе си и понеже искам да бъде малко по-странно, ще си направя следното нещо. Ще изчертая малко по-странна форма, като ето така ще направя и ще използвам едно закръгление, което ще бъде в рамките на 10 мм, нека да бъде 10 мм, не можах да го направя, извинявам се. Трябваше да натисна ОК. Okay. Така, имам тези елемент. Примерно тук мога да си направя един отвор, ако имам необходимостта. Ще оразмеря вече. Примерно казвам, че ето този отвор е на разстояние 2 мм от центъра. След това ще кажа, че този елемент се намира на 60 мм в тази посока. После ще оразмеря, че до тук е на 48 мм. Ще оразмеря ето това разстояние от тук до тук на 55 мм. Ще оразмеря ето този елемент около 60 мм. И елементът ми е вече ОК. Единственото, което имам да направя е да отида в Sheet Metal и да натисна Base Flange Tap. Когато натисна Base Flange Tap, материала се задава и той се залепва директно. Това е в случаите, когато желая да създам някакъв допълнителен материал, да не го правя с фланги и да задавам някакви стойности 0 или 1, а задавам точния елемент. Примерно осъзнавам, че това е много недобре изглеждащ отвор. Ще кажа, че това е с 4 мм. Но в един момент установявам, че се нуждая от сгъване. Обаче сгъването ми не трябва да бъде по вертикала ето тук, а примерно искам да го сгъна ето тук, където е курсора ми, до ето тук. Какво ще направя? Ще си избира една равнина, ще стартирам нова скица, ще изчертая линия. Фактически сега изчертавам линията на огъване. Нека тази линия на огъване да бъде ето така. Фактически, ако погледна към тази повърхност, мога да кажа, че ето тази и тази повърхност са перпендикулярни. Ще отместя на някакво разстояние. Ще оразмеря за контрол, примерно спрямо центъра е на 42 мм. И нищо повече от една линия не ми трябва. Още докато съм в скицата, а може и в последствие, но да кажем докато съм в скицата, се избирам така наречения Sketched Bend. Когато стартирам Sketched Bend, първо ще трябва да... Значи аз съм начертал линията върху някаква повърхност. Ще трябва да се избира обаче повърхността, която ще остане. Така че аз първо посочих от вътрешната страна и ако погледнете визуално, ми показва, че сгъването ще бъде към мен по тази линия, като сгъването може да бъде в средата, спрямо линията, много често е най-добре да се използва средата, но може да бъде от вътрешната страна, може да бъде с падение, може да бъде от външната страна.
като съответно се добавя радиуса, но този радиус е част от материала. Той няма да бъде добавен при сгъването, т.е. вие трябва да си сметнете, ако трябва това нещо да ви стои в определена позиция. Много често работя с тази опция сгъване в двете посоки. Съответно, ако трябва да обърна ъгъла да не е към мен, а да бъде назад, но да кажем, в случая това е напълно достатъчно, и направих едно огъване. Фактически мога да правя такива пера или огъване или фланги, не само чрез използване на H-фланги, а мога да го правя чрез някаква линия, в която става огъването. Това е нещо, което вие ще трябва да изберете в последствие, как трябва да го правите. Сега тук има някакви sweep фланги. Това са завъртяни на някакъв профил, около някаква или затворен профил се създава серия от ръбове и създават метални ограждения. Фактически равносилно е на това, което направих с бейс фланги, но то е на по-късен етап. Така че за сега няма да го коментираме. Корнер се е равносилно да отида да направя някакви закръгления, които могат да бъдат closet corner, могат да бъдат break corner, може да бъде в горе, където имаме corner relief, relief под corner relief. По принцип това е чрез отсичане chamfer, това е чрез фаска, примерно. Абсолютно е идентично, ако използвате, да кажем, от Futures за кръгление. Така, друго какво може да правим? Можем да правим някакви Extruded Cut, Simple Hole, примерно искам да направя някакъв отвор върху тази стена. Тук ще пробвам с вентилация. Само че, трябва да съм създал boundary. Само да видим какви опции имаме. Спомнете си това, което правихме на сухоизтисквачката с завъртането. Така че аз ще се залепя върху тази повърхност. Ще я обърна към себе си и ще направя. Ето от центъра тръгвам, стигам до някъде. Като си спомням, че височината ми беше 500 мм. Ще направя, да кажем, 250 мм вентилационен отвор. Като вентилационен отвор ще го създам последния начин. Ще използвам окръжности. Сега в момента обаче, за да не губя много време, няма да ги уразмерявам. Ще направя няколко окръжности. Едно, две, три. Хайде още две да направя. По принцип трябва да бъдат с близки размери. Сега ще си направя още една помощна линия, с която ще направя след това офсет. Ще задам ето тук ще задам ъгъла между тези две линии. Само че не хванах линията. Така, 45 градуса. Извинявам се, 45. Ще направя офсет на тази и на тази линия на 1 мм, но ще бъде навътре. Ще ми се получат плътни линии, тъй като направих офсет. И сега ще премахна излишния материал. Ще използвам опцията Trim. Ще режа първо отвън, после ще режа ето тук, тук, тук. Тук ще останат едни отпадъци, които ще трябва да се върна да отрежа, но нека да приключа с така, връщам се да премахна и ето тези елементи. Това няма да ми трябва на по-късен етап.
ще трябва да проверя дали нямам някакъв остатък. Не, нямам там. И премахвам и ето тези елементи. Имам ги тези неща. Сега ще пробвам само да направя в sheet metal този вентилационен отвор. Така. Не, няма да стане. Явно има друг подход. Ще използвам Extrude Cut. Трябва да се върна с скецата, за съжаление, когато искам да използвам Boundary. Сам да погледна да няма някакъв дефект. Няма. Тук нещо ми казва, че не е наред, но не мога да разбера. Добре. И имам някакви вентилационни отвори. Фактически работата по самата ламарина става по един и същи начин. Сега тук мога да си използвам да работя и с фьючерси, но основно фьючерси свързани с мира, патърн и така нататък. И нека да го направя, така ще запиша този проблем. За да имам 3D завъртане, ще трябва да си направя и на ос. Оса ще направя като ще посоча тази повърхност и ще създам Axis, за да мога да използвам, за да завъртя тези елементи. Така че Cut, Extrude и Axis, когато ги хвана и използвам Circle Pattern, в случая ще ми трябват още два елемента. По този начин ще получа вентилационните отвори. Все е много важно, каквото и да правите в sheet metal, винаги да имате ето тези елементчета да ви остават. Ако считате, че размера, който зададох в началото, е много малък, фактически това е разстоянието 2 мм, което се получи, ако спомните при направата на ето тази скица, избрах офсета ми да бъде на 1 мм. Ако тук го направя 2 мм и половина, нещата ще изглеждат малко по-нормални и имам и вентилационния отвор. Сега всички тези неща и използването на sheet metal е единствено свързано с възможността да направя изправен. Когато създаме този детайл, всичко се изправя и фактически самия софтуер така си обрязва нещата, че те са готови за подаване към лазер, чрез който да стане изрязването. Мога да използвам експортиране, обикновено мога да си посоча, примерно да сложа някакви отвори, да създам нова скица и там, където има сгъване, да укажа на работниците, че ето тук с много малък отвор. Като пример, казвам, че искам да стартирам нова скица. По принцип всички линии на сгъване са показани. Ето тази линия. И фактически след като съм изправил детайла, бих могъл да създам по всяка една линия. Сега ще създам само по тази. Примерно ще създам две кръгчета. Ще ги направя да са еднакви. Ще ги уразмеря примерно когато задавам размера, около 1 мм и 2 десети е напълно достатъчен и използвам опцията или от Feature, или от Sheet Metal, Extruded Cut, Up to Next, извинявам се, Up to Next си след мисбера, и имам ето тези отвори, като казвам на хората, които ще сгъват, че тук трябва да им е средата на инструмента. Фактически, ако се върна и изправя детайла, т.е. направя го както изглежда в действителност по време на моделирането, Cut Extrude не се вижда. Т.е. ако трябва да го използвам този елемент с глубена единица, ако трябва да направя ламарини, примерно детайл, който да затваря от задната страна, с някакъв отвор тук и така нататък, с предната част, всички тези неща
могат да бъдат използвани, за да се създават детайли, които ще бъдат изработени от листова ламарина. И като пример, примерно, изправям тази ламарина, посочвам повърхността и имам възможност експорт до DXF, DVG. Фактически всички лазерни режещи лазерни машини, които режат листова ламарина, работят с DXF или с DVG. И примерно sheet metal, който имам, мога да използвам и DXF и DVG, но да кажем DXF, записвам го, съответно задавам точката, едно основно правило, точката спрямо която става изрязването винаги трябва да бъде в детайла, и в случая тя е в детайла, и когато натисна ОК, виждате как един контур, който ще бъде подаден. Ето ги двете отворчета, ето ги отворите, които имам, които бях предвидел, ето го ухото, което имам. Ако бях минал по всички линии на сгъване и бях направил такива точки, те щяха да се виждат, и казвам запиши. Фактически този детайл, този елемент, който създадох, може да бъде изпратен на лазерна машина и да бъде изрязан от 2 мм ламарина. Когато ни го върнат, ако имаме инструмент, с който може да сгъним всички тези неща, които проектирахме, защото примерно обикновения апкант не може да сгъва, да прави това сгъване. Това сгъване обикновено се прави с специален инструмент. Така че ако нямате инструмент в къщи или в фирмата, в която работите, всички тези елементи, които не могат да се получат, не трябва да ги правите, защото в последствие ще има проблем при изработване. Тоест, вие ще създали детайл, който не може да изработите. Може би е по-добре да създадете този, а този примерно го направите чрез заваряване или по някакъв друг начин. Но имайте в предвид, че най-елементарните апкани могат да сгънат това P. Евентуално биха могли да се опитат да сгънат и този елемент навън, но това, което е навътре, е почти невъзможно да бъде сгънато и направено. Сега ще се върна към менюто на Sheet Metal. Някои от нещата не ги коментирах. В интерес на истината, някои съм ги ползвал само в учебна цел. Така че ще кажа важното нещо. За създаването на листов материал, детайл, първият детайл става чрез Base Flange Tab. Конвертирането към Sheet Metal е когато вие сте създали детайл, който е равнинен и прилича на детайл, изработен от листов материал, може да го конвертирате. И след като го конвертирате, ще може да правите всички тези огъвания и в последствие да използвате Flatten. Т.е. да направите детайла да стане като лист, да го разтворите. H-фланг е създаване на пера. Meter-фланг е създаване на поредица от такива пера, които автоматично се изрязват помежду им и се осигурява връзка между тях. Хем е за направа на ето такова безопасно огъване или евентуално ако ще правите някакъв детайл тип панта или за носене, да не порязва ръката. Джок, това е възможност да, ако имате две повърхности, да ги обедините чрез някаква скетчлайн в самия Sheet Metal. Обикновено, както и гледате рисунката, това трябва да бъде един елемент, който тръгва, получава се сгъване и се получава допълнително сгъване. Sketchband е ето този елемент, който направихме, който огънахме чрез скица. Огъва се само около права линия, не може да използвате дъга или окръжност. Crossbreak, това е прекъсване в ъгъл някъде, където се получи. Swept фланге е възможност, извинявам се, че превъртях, създаване на swept, т.е. движение на някакъв профил, който може да бъде линия обикновено, около някакъв отворен или затворен път. Като по този начин бихте могли да създадете примерно някаква, примерно кутията, само изчертавайки едно P и казвайки, че този елемент искате да го завъртите. Той е малко обратен на Base Flange Tab, въпрос на избор.
Това е за направата на различни закръгления и отсичания, които имаме. Formatting Tool прави огъвания или петна в Sheet Metal. Аз не съм го ползвал. Ако някой от вас желая да пробва, може да погледне, има клипчета. Създаване на ребра в Sheet Metal. Това е интересно, много често го ползвам. При него може да правите табове и слотове, т.е. много често вместо да правите цялото това огъване, примерно може да направите елементи като отделни детайли и след това чрез такива табове и слотове, т.е. изпъкване и изрязване, може да създадете сглобяване. Аз правя такива неща в дейността си, правил съм, но обикновено правя детайла и правя на ръка самите табове и слотове. Автоматично не съм ги правил, тъй като версията, с която работя, е 2015 и там този детайл го няма. Предполагам, че когато създадете тези табове, по принцип трябва да се гарантира една хлабина. Extruded Cut е рязане върху повърхност, пробиване, Simple Hold, създаване на отвори, поредица от отвори, вентилацията. Трябва да погледна в... т.е. не съм го правил никога, но казват, използвайте някакъв скетч, за да създадете вентилационния. Фактически това е възможност или подобно, като на, предполагам, това, което имаме в скетч, където имахме... само за секунда, че не се загуби. Ага, на Linear Pattern. Създаване на някакви отвори. Предполагам, че работи по същия начин, но не съм го ползвал. Останаха Unfold и Fold. Това е, може да изправите и да сгъвате елементи. Премахване на огъвания, рипове, Insert Bends. По принцип, в случай няма как да ви обясня, но примерно, ако имате една тръба и я прорежете надлъжно, направите прорез, бихте могли да използвате този Insert Bend, да вкарате, да създадете възможност и да конвертирате някакъв детайл в ламарина. Аз го използвам, за да правя шаблони на тръби, които ви показах в Weld Metal. Само ви го казвам като информация, но няма да ви го покажа как работи. Така, и остана да ви покажа как работи Lofted Bend, да ви кажа особеностите и разликите спрямо стандартното. Така че Sheet Metal ще го затворя, този детайл. Ще стартираме един нов детайл. Извинявам се, болта ще го затворя, ще ми трябва за следващата лекция. Стартирам отново пар детайл. В Prompt Plane ще си създам една скица, нека това да бъде едно P. Само че извинявам се, не точно P. Ще създам един правоъгълник, като обаче ще премахна долната страна. И как ще я премахна, като посоча ето тук, че искам тази линия да ми бъде осева, извинявам се. Сега ще се върна в правоъгълни, както беше, ще изляза и тогава ще кажа, че ето тази линия искам да бъде 8. Фактически това е като футболна врата. Няма да го размерявам, тъй като на момента това не е толкова важно. Спрямо Front Plane ще се създам... Хайде, нека да не идвам от тук от референса, да отида в Insert, Reference Geometria, Plane и на някакво разстояние, няма значение в коя посока, да кажем около 60-70 мм, ще създам втора равнина и ще създам нова скица в този плейн. Като тази скица, примерно, ще ми бъде една дъга. Дъгата ще се опитам да има до известна степен съвпадение с вратата, която създадох, или правоъгълника, без да задавам някакви размери. Приключвам с и тази скица и вече имам две скици. Едната ми е
част от правоъгълник, другата ми е част от дъга. Важното, което трябва да знаете, че няма как да направите с цяла окръжност и с цял правоъгълник. По принцип, дори в определени ситуации, ако правите това, което ще направя аз, а именно Lofted Bend, то няма да сработи. Причината е, че софтуера ще изчисли дали може да бъде изработен този детайл и ако може да бъде изработен детайл, ще стартира Lofted Bend. Обаче вижте какви проблеми възникнаха. Първо, той създаде тази цялата решетка. Сега, понеже това дебелината е голяма, а размерите са ми малки, ще трябва да се върна и да поуправя. Първото нещо, което ще оправя, е да оправя този правоъгълник. Ще уразмеря, т.е. ще отида към по-големи размери. Тук съм 119, нека да отида към 300. Това ще го задам не 30, извинявам се. Трябваше 300 да избера. Нека да се върна. И другото важно нещо, ще направя ето тук закръгления. Ще ги направя малко по-големи, защото видяхте какъв дефект се получи в предходния случай, приключвам с скицата. Сега ще трябва да отида и в дъгата, може да ми каже, че има грешка. Не ми каза, но ето виждате как вече няма ония дефект. Ще уразмеря и дъгата. Съответно ще кажа, че ето това разстояние между тези два елемента е 100. Ще уразмеря и тази дъга, кажем диаметър, радиус 100, извинявам се. И следващото нещо, което ще направя, да кажа, че са вертикални. По принцип, може би е хубаво да 160, а този отвор ще му направи 200. Трябва да са много близки като външен. За да се получи формата. Когато ви изобрази 3D модела и ви каже, че всичко е окей, това означава, че този елемент може да бъде разгънат. Нека и да преместя този плейн двойно. 200 мм. Фактически два близки по характер контури, но може да има и прави участъци, може да има криви. Важното е, че когато създаде тази форма, когато каже Flatten, ще мога да създам разгъвка. И тази разгъвка съответно да бъде изпратена за изрязване на лазер. Така работи Lofted Bend. Последно правих едно стъкло за автомобил и използвах Lofted Bend, тъй като освен създаването на 3D форма на предното стъкло на автомобила, се налага и да се направи и разгъвка за материала, т.е. освен всички неща, които трябва да се направят в случая, се налага да се правят и разгъвки, които да се осигури материала за загъването. Така, няма да записвам. Това беше за днес. Ще спра.